Какво основа? Българите са основа на човешката цивилизация. Българският календар. ЮНЕСКО. Експорт на експертиза. Преди 16 години, не който е друг, а именно тази огромна организация за култура, наука и образование към Организацията на Обединените нации, ЮНЕСКО, обяви, че най-ранният, най-древният календар е древно-българският календар. И го прилича на 5000 години. Макар, че той е на много повече. Близо 8000 години и то преди Рождество Христово. Нещо повече. От 12 години съществува постоянно действаща работна група от експерти, които са на международно равнище признати, които работят върху създаването на общ календар, да се обеди Григорианският и Юлианският календари, на базата на прецизно точният, както е записано там в заданието им, древно-български календар.